Сега тук имаме upload data. Това е един плод, който е паднал, някакъв кораб има паднал и трябва да идем и да вземем от него информацията, да я издърпам и тогава можем да си ходим. Еми ай, давай да го пробваме. Да ходим на него. Engaging orbital thrusters. Сега червеното виждаш ли го по картата? Да. Synchronized. Червеното по картата означава, че там имаш бази на противниците. В Ага. случая срещу боболечките, това означава, че имаме азда, където имаш боболечки. Ясно. Ако искаш, мога да паднеш направо там. Боболечките ще нападнат веднага. Ако искаш, мога да слезнеш някъде по-настрани, да се дръпнеш там оръжията, да си свалиш всичко и тогава да идеш да се биеш. Право да кажем, слизаме тука. И си вземем нещата и тогава отиваме да се бием. Ще си взема пак лазарът, ако има някакви супер кредити и тем подобни да ги вземаме. Саплая да взема. То друго нямам какво да взема. Картечницата... Ти друго нямаш още, на? Не, нямам. Така. Ще взема една бомба и... Клади. Танкът няма го вземам, няма да изгрубяваме толкова. Ще взема един турет, да ги видиш какво представляват. Им спринтат. Нямаш нищо друго за сменяне, цъкаш реди. Като са готови всичките, пуска. Еми това е. Реди. Hellpod launch initiated. Айде обратно. На земята. Айде пак долу. В кюпа. В дънжена. Ние направо слезнахме тук при някаква капсула. Идеалка. Кой ли има в тази капсула, а? Аре, ще видим. Какво имаме? Request с клип. Реквизит ще дадат сансатска заплата. Да. Така, иначе Часа. като слезнеш ли, веднага първата работа е да си извикаш оръжията, които имаш. Винаги слизаш и си взимаш оръжията. Я ми припомни кое беше. Контрол. Да, контрола, ма... Resupply... Brainforce... Не, трябва да си свалиш оръжието, в случая с картечницата. Аха. Нали, ти като ги видиш, значи, ако е в синьо, значи е някакъв еквипмент, който трябва да го носиш. В случая може да е оръжие, може да е някаква раница, като моята за телепорта. Ага. Червените са те офанзивните. Сега на теб случая Orbital Strike, нали, фърляш го някъде, където падне гърми. Може да е там с изтребителя да минава да фърля някакви бомби. Червените ги фърляш надалеч. Червените паднат ли близо до теб, те убива. Синете са си тия, където ти си ги носиш, еквипментът. Зелените, защото има и зелени. Зелените, те са те помощни. В смисъл може да е някакъв турет. Примерно сега фърлям зелен. Зеленият, го къде. Те са те като помощни. Го сега картечницата слиза долу и почва сама да се стреля. Сега тук има буби, тя ще ги избие. Точно Само ли? трябва да се пазиш. Каквото има наблизо, тя почва да ги стреля. Зелените са ти помощни. Хвърляш ги и те се бачкат сами. Като почето са такива турети.
Имаш най-различни с картечици, с ракети, с бомби. Те са много. Сигурно са към 15-20, нещо от сорта. Пусни един ресаплай, защото взех това за спринта да течеме по-бързо, по повече време. Добре, сега ще Първи пуснем един един ресаплай съплай. да се напълним. Да не ходим с половин патрони, гранати и хилове. Направо да се заредим. Ядем. Сам пали има ли някакви тука? Пристигна. Гранати, хилове, взимай си. Да си взема и аз и... Оп, тук има друга капсула. Ще имаме пътанка. Да. Жълтият лъч. Опа. Да я видим. Аз моля се там картата преждевременно пусната, а не тя изчезва. По принцип, виж, мога да я държиш, обаче не можеш да спринтъраш. Почна да спринтъраш и я прибира. Също, като имаш карта, ако трябваш да се катериш по нещо, пак я затваряш, защото нали трябва да се вземе, да се катери там по камъните и така нататък. Ясно. Добре. Иначе, ако не спринтъраш, мога да си изкараш картата и да гледаш и да се движиш. Да сега тук какво имаме? Супер кредит, ей. Айде, Айде, готово. богати сме 10 плюс. Сам пале няма тука. Добре. Тук има някаква друга петанка наблизо. Ето я. Тук има друго оръжие. Арк Трола, виждаш ли го? Да. Това е на мястото, мога да го вземеш вместо картешницата. Това е бия ток и е с безкрайни патрони. Вземи го да го пробваш. Сега, прицели се на някъде. Ага. Задържаш левият бутон. И... заряди ли го пускаш и стреля. И през където мине тока трепи всичко. Иба. Пускаш, Картечницата ми струваше по-добре. Искаш, пробвай разцъкай с него да го видиш, ако не си взимай картешницата. Картечницата най-надежно. Не забравяй, че имаш и спаска, то няма да се винаги се изкартешницата, ще отключиш и други неща. Сега няма къде сме. Да дам някакви пътанки наблизо. Тук няма. Сега тук има, сега понеже сме на по-висока трудност, има повече сапали, сега са 16. Опа. На тук сме. Ако излезеш от картата, имаш 10 секунди да се върнеш обратно. Не да се върнеш обратно, от кораба те убиват. И бах му мамата. Аз мисля, че мога да си щъкаш навсякъде. Не, в определена зона излезнеш ли, те отчитат за прада. Оп, буби. Сега, тия новите, сега имаш тия белите, виждаш ли ги? Хънтарите. Тия, вместо да тичат към теб, тия скачат. Като си по-наблизо скачат направо върху теб. Ще пусна тук една картешница да помага. Тя картечницата е с неограничени патрони, така ли? Тази ли? Да. Не. Имат се определени патрони или време. Ако стоят и се бият достатъчно, остават без патрони и се прибират. Ако я фърляш и не се бие, да кажем ето както стои, няма буби, след определено време се маха. Тя се прибира. Или пък може и да я унищожат, примерно ако стрелят по нея, могат да я унищожат. Тя гърме. Тя изчезна. Аз я гръмнах. В смисъл, ако стрелят по нея или я набият достатъчно демидж, я убиват. Тук какво има? Оп, тук има семпали. Его е. Фърля му една граната на бункерът, на контейнерът и го отваря.
да, какво имаме? Уху. Станцатски заплати. Да, Взимай си. те бая работа има тук. Гранати ще си взема. Взимай, ако искаш презаради си картечницата да си освободиш един пълнител и може да си вземеш патрони от тук. Айде, Презаради готово. си и си вземе патроните и си готов. Ако искаш, извади си и спаската да я пробваш, да виж какво представлява. Не само с картечницата. Мога ги постреляш с нея да видиш. Да я тестваш. Айде. Взех спаската. Сега, нататък имаме други въпросителни. Оп, буби. Бой! Я си бе майката, къде тръгна. Цървол. Следи се това, да не останеш без патрони. Спаската ли? Гледай се, да. 8 Гледай, патрона. може да си я презаредиш сега. В смисъл, спаската, тя има раут reload. При нея не губиш патрони, защото си зареждаш патроните един по един. Мгм. И вижте, нямаш на спаската пълнител, ами ти пише колко патрони носиш с теб. Да. Защото, нали, тя като няма пълнител, си зареждаш един по един. При револверите е същата работа. Спаските и револверите са по този начин. Нямаш цели пълнители, ами носиш определен бой патрони. Така, я сега, тука помии има. Тука вече има гназда на бубите. Тия ярко светещите. Оп! Тука сега виждаш как се издигат едни оранжеви пушеци. Да. Тук има гнездо на тези, на буби. Буби. Оп, тук има буба, да. Ей ги. Сега тая виждаш ли? Виж Да. както отскачат патроните от нея. Видях. Тая буба е с по-тежка броня. И те трябва, нали, в случая оръжие с по... Кой искаш ти изчезни от тука, е? Искаш от тука? Виба. Оп, тук има семпали. Тя я си ги взем. Буби. Оп, зад нас. Ей ги, зад нас са. Бой. Тук има други излизат. Идват още. Сега ги оправим. Тия дупката къде е? Това ти е дупката. Да. Като дупките се затварят по същия начин като на туториала. С Хвърляш гранат. граната в нея. Да. Хвърляш в нея на граната. Така. И бум. Време, виж как изписа Area Secure. Да. Изпиша ли това значи, че гнездото сме го унищожили. По принцип във всяко гнездо винаги има семпали. Хубаво сега като ти трябват семпали, е хубаво да оглеждаш за семпали. Нали, аз съм ги взел вече. Добре. Така, сега, пред нас има друго червено, там където си цъкнал ти на синята маркировка. Аха. Виж на картата има червено, това значи, че там има друго гнездо. Трябва да имаме и там да ги изчистим, да ги отрепим. Ле. Его къде виждаш оранжевите? Да. Пушете. Значи тук е гнездото. Нахлуваме. Оп. И бав бубите. Лошо. Как се хилваш? Оп. Еги. Ти си почти пълен, няма смисъл сега, иначе с В. Фърляй гранати да им затварям, защото докато дупките са отворени, ще излизат буби. Фърляй гранати и трябва да ги затворим. Ще затворя тая. Така. Сега за... семпали да огледаме. Оп, буби. Еги, къде идва? Фърлям една картешница да ги трепе. Оп, извикаха това. Брич. Сега ще отворя, той ще отворя. Тя картешницата ще се оправи. Майка ти ще е баш чезно. Тя картешницата си ги изтрепе.
Почна страшната музика, значи идват бубите да се бият. Така, симпали. Идват. Къде? Това виждаш ли го? Го кръгчето къде е? Да. Това ти е симпълът. Да, сега по-друго имаме. Ние тук ги изчистихме. Можем да им направо на main objective да го минем. Трябва да презареда. Зареждаш да покри. Готово. Нещо дойде. Да ходим на там. Objective nearby, така. Оп, его къде е подът. Сега, като идеш до него, виждаш как ти излиза един стратеджим, допълнителен. Да. Пускай стратеджимът. Чакай малко сега. Аре, бе. Контрол, не, цъкна контрола. Цъкна контрол Контрол, ага. и upload data, виждаш ли го? Да, сега ще го направя. Цъкай него. И сега трябва да стоим тук до корабът и да го пазим докато не се вземе това. Тук има други семпали. Тук има още един, тук има още един. Добре, събираме ги. И сега горе в деснията, виж как те зарежда. Да. Трябва да изчакаме докато зареди. И трябва да пазим това място докато се зареди цялата дата. На мапа няма буби. Картешницата там слушам, че стреля по някой, ама не басем. Това е работата. Така. Готово. Добре, знаем сега какво друго имаме. Тук напред имаме друго гнездо. Да го препукаме. Ма видим за семпали, че ти трябват. Оп, имаме и пътанка напред. Това най-вероятно е бункер, като гледам камъкът. Сега тук. Да, нищо намерихме тук, най-вероятно бункер. Да, его бункер е. Да го отваряме. Да видим какво има вътре. Ще дропна и resupply да се заредиме. О, медали. Медали, флеймтровър и Супер супер кредит. кредит имаш на горния трап. Бомба. Флеймтровърът ли вземаш? Ако искаш вземай с него цъка, ако не вземай с картешницата. Я да си взема с картечниците. Ако искаш вземай се, ако ти трябва нещо. Даже ако искаш, понеже има resupply, мога да се хилнеш, защото гледам, че те липсва малко кръв. Мога да се хилнеш и да се освободиш място и да се напълниш пак от тук. Вместо да се състри пак да ти стана 4 хиловете. Един взех, значи... Емето мога да си вземем, ние сме само двамата и без това, мога да си вземеш пак, не е проблем. Опа. Иначе по принцип, да, презаради се, всичко да се напълниш. Supply. Иначе по принцип като сте 4, то пуска 4, което е по едно за всеки. Иначе сега като сме само двамата, може да си вземаме по колкото искаме, по 2, по 3, трябва. Оп, зад нас има буби. На мапа виждаш ли ги? Някъде тук са зад камъка. Да, видях ги къде са на мапа. Оп, ги къде са. Това е патрол, не са не видели. Видяха ни. Те и патрулират ли да еба тяхната мамица? Да, имаше патрули, обикалят по картата, те не стоят само по гнездата. Пада си територията. Не на тук. Сега тръгнем да излезем от мапата. Его. Злото виждаш ли го? Да. Напред. Точно пред нас. Фърлям един Orbital Strike. Ако има повече някакви буби, мога да им фърлиш един Orbital Strike или каквото имаш друго. Така, Като фърля дига е по-нависоко мерникът, да фърлиш по-надалеч. Така.
Идеалка. Да ги понамаля като бройка. Оп, идеалка, да им да ги довършим. Ето виж, ги. тая буба сега, тя е с по-тежка броня. Стрелно по нея да видиш. Виж как стреляш, както отскачат патрони. Да, видях. Тази от бубата с по-тежки брони. Извика ли е маймичката? Тя е да сложим една картешница да ни бие там. Да помага. Еги, отдясно идва. Видях ги. Те са все малки, то е ниско дефикалти. Картешцата би трябвало да се оправи с тях. Сега, така. Виж сега, където фърля орбиталният страйк. Тук едното гнездо си го затворил. Ако искаш, примерно ако нямаш гранати, или не искаш да фърляш гранати, мога да фърлиш пак орбитален страйк. Той би трябвало да ти е зарядил до сега. Ще вметне една гранатка, къде има вътре. Да, ако не, на другото фърля му един орбитален страйк, ако искаш. Так му да свикваш да ги ползваш. Защото те са на нисък кулдаун и нямат, при тях може да си ги ползваш колкото искаш. 2 секунди трябва да изчакам. Да, фърляш го и имаш 2 секунди да избягаш преди да те гръбне, ако си по-наблизо. Оп, бягай назад сега. Защото ако си много наблизо ще убие. Оп, идеалка. И те, понеже няма ограничен брой, който да ги ползваш, може да си ги ползваш колкото искаш. Излезне ли от кулдаун, мога да го фърлиш веднага. Нямаш никакви ядове зад това. Идват буби. Еги, точно, еги зад камъкът, еги. Сега, тук имаме питанки. Тук сега дали ще има нещо интересно. Да, какво намерихме? Тук има... Взимай. Като идеш, взимай си. Какво намери? Лопата. Стига, бе. Искам си картечницата. Къде е контейнерът? Тук долу. Ще го отворя. Да видим какво имаме. Медали. Сансатска заплата. Да. Вземай ги. То няма значение кой ги взема. Вземеш нещо, примерно на теб те дава 3 медала и на мен ми дава 3. Не който каквото вземе. Всичко е общо. Какво е това? Тук е някакви оранжери. Да, някой си гледа домати и краставици. Ще ги намерили къде. Намерили къде, тук не колорадски бръмбари, ами гледай какви боби има. Дайм сега. Тук има червено, его къде. Да ходим. Его къде е гнездо, точно пред нас. Хвърляме един орбитален страйк направо. Къде? Трябва там да ги... Виж пред нас червен, оранжевият пушек, виждаш ли? Това е гнездото. Фърляй вътре един орбитален. Дигай по-нагоре и фърляй. Оп, его, едното гнездо го затвори, добре. Да отиваме навътре. Оп, извикаха брич. Фърляме една картешница. Да помага. Почваме да ги трепим. Тя картечницата трябва да се оправи. Ще се оправя тук, защото е ниско дефикалта на по-големите, после тая картешница ти е само за украса. Сусма, къде стреляш? Помежду другото трябва да внимаваш, защото тия като се завърта да стреля по някъде може и да те убие. Сериозно ли трябва? Не бе, те картешниците не признават. Ако примерно сега стоиш тука и ако има за теб буби картешница, обръща да стреля по тях и ще убие. Просто стоиш там където не трябва. Ясно. Тук имаме друга. Фърли един орбитал страйк да я отрепиш. Къде? В гнездото. Маркирал сами. Фърли един орбитал страйк някъде. Имам 20 секунди. 20. Добре, ще я гръмна тогава.
А! А! Я ела тука. Виж кой има тука. Кой е това? Jump пак. Вземай. Вземай. Ти нямаш раница и без това. Само че не зная с какво са. Мисля, че са спейсал. Я цъкни спейсал. Или го... Оп! Имаш jump пак сега. Това пак ще си го отключиш като дигнеш левел. И примерно виж сега. Отзад виждаш червеното как те зарежда на гърба. Да. Сега щом ти свети жълто, можеш пак да го ползваш. Така го. Идват буби. Еби ги бубите, ако те бъркат бубите. Ето ги. Къде са? Бубите изобщо да не те плашат. Тук имаме пак питанка. Пускай джетпакът и газ към нея. Чакай, къде е Така и спейсъл. Спейсъл. Така. Делета направо си я ползвай. Изобщо няма да се плашиш. Тук има гранати. И може да си вземеш. Къде си? Кое има друго? Има пак блицар. Не, това е арктровара. Гранати съм пълен. Това е където бия ток. Не. Значи тук сме готови. Нататък, имаме още едно гнездо, можем да им да убием него. Пускай джампака, газ напред. Да, аз ползвам моят. Без малко да се фърнеш тук в дупката. Без малко, да. Оп, буба зад нас. Чакай, че... Зад нас идват, ги. Да, видях ги. Патрули. Примерно ако съм много наблизо и сега като са джетпакът, отиваш назад. Отскачаш. Пусни го. Газ. С пейса. Така, и се дърпаш назад и създаваш дистанция между бубите и теб. Да не те убият. Трябва да зареда. Зарежда, аз те покривам. Няма да викаш, ще бъда майката. Давай напред. Оп, тук има друг патрон. Оп, пред нас има друг. Ей ги тука. Аз ще убия тези тука. Фърлям една картешница. Добре. На радара идат още. Има тук зад нас други. Трябва да Зад зареда. нас още излиза. Нещо му удари. Виж картешницата, без малко да те убие. Виж сега как ти чупа краката и не можеш да течеш, виждаш? Да. Сега в този случай трябва да се хилнеш. Готово. Видя, примерно сега виж как остана на едно кръв. Ако не беше с бронята, която с тая броня с демокраси протек пасиват, картешницата щеше да те убие. Мале. Затова остана на едно кръв. Дараха ми шанс за живот. Един ресаплай да има. Оп. Нема там, защото може да се подпречиш там докато летиш и да се пречукаш някъде. Как падаш на гъс. И пред нас са. Добре. Мисля, ти ги изтрепахме. Ако ти трябват патрони, хилове, друго, може да си вземеш. Използвах джъмпака и ми спаси живота джъмпака. Нали така, джампакът е много топ и примерно мога го ползваш, да кажем примерно на този камък няма как да се качиш, но с джампакът мога да се качиш. Да. И примерно така се качиш горе, бобите няма как да те пепат. Освен ако и те не скочат. Имат и летящо боби също. Имат опции да те достигнат. Но в принцип от повечето ще са безопасно, пред нас има други.
Бах ти патрулите, те нямат спиране. О, не, няма. Постоянно им. Оп, изъкаха. Добре. Викам картечницата. Разарежда, аз те покривам. Знаеш ко? Какво? Глей сега. Глей сега, викам изтребителя. Да заповяда. Кой ще направи изтребителя? Гледай сега. Олеле. Голямата бомба. Мисля, че на 20 левел някъде я отключваш. Она боболечка ми гръмна картечницата. Мама ти де, бе, буквак. Изтрепахме ги, ядем сега другото гнездо, беше някъде... Его къде? Видаш ли ги тия камъни? Да. Там е другото гнездо. Те се виждат оранжевите пушеци. Хвърляй му вътре един орбитал страйк, като идем по-наблизо. И къде са трите гнезда. О, чак. Те светят в оранжева светлина, виждаш ли ги? Сега ще им фърлям един орбитал страйк. Малко по-наблизо трябваше да е. Ама пак ще свърши работа. Не можа. Добре, без малко. Тая ходим да го затварям. Та се научиш, ще съкнеш да ги фърляш. Граната... Той аз свърих тук граната. Фърля. Га. Тук имаме още едно, фърля и в нея. Като поразцъкаш се научиш, ще станеш майстор на фърлянето на гранати. Почвам да свиквам вече. То пъти. Ядем сега, друго интересно. Тънки не виждам. Добре, да се преброиме. Се качваме на кораба. Там имаме един жълт лъч, ако искаш мога да им да видим. Малко е надалече, ако ти се разкарва. Ние имаме и джамп пакове. Айде да го видим какво е, давай. Там в далечината, виждаш ли го жълтият лъч? Където праме го. Видях го, да. Една там. Няма джетпака, трябва да се зареди. Той това трябва да го чакам да зареди. Примерно, виж сега как свети синьо. Да, Отзад. да. Примерно, сега като го ползвам, виж как свети оранжево. Видях го, да. Ако го ползвам пак, преди да светне синьо, ще ми набие демидж и ще стане червено. И ако го ползвам докато е червено, ще гръмне и ще ме убие. Ебати. Значи трябва... Това там... Ела малко дадеш, само и не стреляй. Няма. Това виждаш ли го? Това какво е? Боболечка заспала ли е? Мъртва ли е? Не, убита. Това е чарджър. Това е една от по-големите буби. Тя е с по-тежки брони и те трябва антитанк оръжие, за да го убиеш. Обаче, го това. Ще го видиш в движение. Това е интересно. Това виждаш ли го? Да. Това е атомна бомба. Уоу. Ела. Искаш да я взривиш ли? Ела. Орбитал страйк. Не. Така. Прицели се. И стреляй по бомбата. Слушай, атомна бомба. Отляво, отдясно, Боби. Тук има други. Изукаха брич. Ще я пуснам картешница. Там ще я фърлям. Идват. Трябва да презаредя. Фърлям бомба. Вътре. Презаредя. И аз трябва да презареда. Презарежда, аз та покривам. Тя картечницата обаче... бомбата свърши работа. Не, те продължават да виждаш оранжевата. Отстрани! Като ни изчезне, продължават да излизат. Свършиха ли? Има ли други? Не, убихме ги, добре. Сега тук, виждаш как се движиш по-трудно? Да. Това е тук заради калта.
Има, примерно, дълбок сняг, има кал, според зависи от планетите, където се движиш по-трудно. Като излезеш от тях, почваш да се движиш нормално. Щях да кажа фашки от бубите, ама. То и това може. Оп, тук има гранати и патрони, които трябват. Щях да взема експлодиращата такова. Супер кредит. Айде, взехме по още 10. Добре, че дойдохме да видим. О, заклещих се. Така. Маркирай на екстракшанът и да ходим към него, ние сме готови. Имаме 6 минути, 7. Не, на мапът го маркирай. Мапа... Десен бутон и с мишката го маркираш. Оранжевата стрелка, където ни. Чакай малко. А! Не. Не, това. На оранжевата стрелка трябва да идеш. Където е на мапа. Там е Да. екстракшенът. Маркирай го. Да ни се покаже на минимапа. На компаса отгоре, да знаем на къде да ходим. Да не гледаме постоянно карти. Оп, готови сме, давай натам. Така. Синият лъч, виждаш ли го където постоянно свети? От... Това не е мястото. Да. Напред ще има буби, да знаеш, леко вдясно ще излезнат буби. Те не подминаха преди малко, това беше Ето патрула, ги. те ги къде са. Там. По принцип, ако минем по-отстрани, няма да не видят. Сега тук има храсти, ако минеш, виж като влезеш в храста, влеза в храста. Кой храст? Без значение, някой от храстите. Кои храсти, Ти бе? не виждаш храстите ли? Не, нищо не виждам, само камъни виждам. Цъкне алтабне на моят стрим да видиш. О! Чакай. Аха. Виждаш ли ги? Виж като влезна вътре в храстите, как става едно по-затъмнено по краищата на екрана, виждаш ли го? Да. И не те виждат Това бубите. означава, че съм скрит, да. Те пак могат да ме видят, просто е по-трудно. Ама трябва да се нагласиш настройките си. Това е вече от графичните настройки. 5 минути. Имаме време, ние сме почти там. Дей бай калта дея. Оп, патрул пред нас. Да, Да ги отрепим. видяхме. Как са джетпакът им на хлой. Така. Те все едно се знаят. Маги Знае ли- спряхме на време, май не можаха да извикат. Добре, убихме ги на време, но можаха да извикат подкрепление. Иначе една тък му тръгна да вика бричат. Щяхме се. Бе. Викай, опа, тук има друг патрул, само че не са не видели. Викай това. Викай самолета, те идва да ни взема. Не, на това, на антената. О, да. Така. Так. Колко минути? Горе в десния тъгъл ти изписва колко време трябва да изчакаш докато самолета дойде. 1:50 минути, близо 2 минути. Толкова. Тя ги изчака. Трябва сега да се опазим докато дойде. Ама тук разни патрули къде минават. Фърлим една картечница да има Да пази. да пази. Да. Оп, ги тук, от тази страна идват. Аз ще презареда през това време да... Презарежда. Убиха ма. Сега ще изъкам. Бриш ли изъках те, дей бе. Оп, не по мен, ма, ще е бав картечницата майна. Идвам. Щата са те тука, мога да си ги вземеш. Ще покривам. Беги с паската, бой. отляво.
Отляво, пак идва. Презарядяваш та пази. Струвам ти. Помежду другото мога да презареждаш и да стреляш докато презареждаш с тези оръжия. Където се зареждат един по един. Прямо буквално мога да заредиш един патрон и веднага да стреляш. И после пак да заредиш един. Чая да си взема аз нещата. Тука са ти. Еги. Това са ти 7 палите. Ето го и джетпакът ти е тука. Натоварих се. Има и саплай, ако ти трябва, защото нали нямаме това. Той, другият го нямаме и с половина патрони и хилова. Мога да си вземеш саплай, бе. Ами не ми Оп, дава, ги бе. губи. Да взема саплая. Его това тук, не ли ти да? Оп, пази се самолета да не падне върху теб да те убие. Защото мога да те смачка като кац, ако касне върху теб. Буби. Да, ще пази. Презареди? Да, пази, презареждай. Така, бягай назад, презареди, аз тук ще ги занимавам. Презаредих, идвам. Чак ме удариха, ще ме убият. Де бе, гадо е там мръс. Оп, еги къде са? О, майка че бе, боба там мръс. Оп, пак извикаха. Еги, оранжевото виждаш ли го отзад? Да. Зад камъка. Това е бричът. Докато... Там ще я фърля. Докато не спре да излиза оранжевият пушак, бубите няма да спрат да излизат. Трябва да ги избием докато спре. Трябва да презареждам. Презарежда, аз тап. Давай, аз ги държам тука. Презаряда. Имаме 18 секунди. Помежду другото, да. Давай да влизаме. Газ, директно влизай в самолета. Той ще нас спасили от бубите, които ще дойдат. Да. Щом се качим, всичко е окей. Въпросът е, ако ти свърши времето, самолетът се тръгва и те заебава тука.